Благодаря на госпожа Гюлеметова за оценката. Уважаеми гости, имате думата за изказвания и въпроси. Много моля да се спазва регламента от 3 минути и всеки гост да се представи и да казва какво организация представлява или като участници. Други изказвания. Вляво. Всички ще се изкажат, спокойно. Вие говорите час и половина, господа. След това първо вашите хора да се изкажат. Ние до кога да чакаме? Съжалявам, че така се поиска. Господине, всички ще се изкажат. Кои сме ние, кои сте вие? Дай да го уточним. Ма не така се получава. Какво значи? Всички ще се изкажат. Много ви моля. Много ви моля. Казвам се Здравко Младенов, Обществен комитет Бояна, Драгалевци, Симеоново, Бистрица, Железница. Част от селата. Въпросът ми е, не искам да досаждам, виждам, че хората не са настроени много добре. Искам да попитам, кога ще бъде истинското обсъждане, преди това да бъде изложен проектът. Ние никъде не го видяхме преди това. Единият вариант е да бъде окачен където и да било и ние да го гледаме, за да се запознаем, за да можем да задаваме въпроси. Другият вариант да не снабдите с по един такъв проектор всички заинтересовани, да си го гледаме в къщи, но това ще ви е трудно. И за това предлагам това да бъде в район Витоша, административен район Витоша, да се направи, за да могат да имат възможност да присъстват най-заинтересованите. А това са селищата отдолу. Вие говорихте за води, вие говорихте за какви ли не други неща и ние сме най-заинтересовани. Само да се представите. Добър ден на всички. Казвам се Георги Киров и тук съм като представител на ски клуб Витоша ски. Абстрахирам се от факта, че съм член на този клуб. Абстрахирам се от факта, че има за и против. Просто като начало съвсем кратко искам да помоля наистина всичките да покажат, че първите 7 години от възпитанието им не е отишло на празно. Има хора тук с висше образование, които се държат като овчари, с извинение. Но това, което искам да кажа, понеже всеки изкарва някакви данни, просто едно потвърждение на това, което аз поне разбрах от така представената информация, че за момента по този проект, да го наречем така, не се предвижда изсичане на горски фонд, така ли? Добре. Оттам нататък, вие казахте, че ще се използва, нали, като някаква опция това, което е по злощастните събития, които знаем са случаи на Витоша ски, да се вложат в проекта като евентуални площи, на които да се развият ски писти. Така. Това искам да разбера. Аз Парух Мачевски съм председател на Сдружението на Витошките ски и сноуборд училища. При цялото ми уважение и притеснение, защото тук 3/4 от хората ги познавам много добре, да не кажа повечето. И ми е много неприятно да го споделя това с вас, защото когато кажете на скиора ще има повече писти, на него друго не му трябва. Той само за сняг, за писти, за това си мисли. Аз само ще си позволя да кажа, че за мене това не е в момента обществено обсъждане. До някъде дори мога да кажа, че е манипулирано обществено обсъждане. Съжалявам, че не е това. Представител съм на една група от колеги, даже някои от присъстващите тук работят при нас и те много добре знаят за какво става въпрос. За да не разводнявам нещата, аз само ще попитам как ще се реконструира природната даденост стената и да се превърне в полза на ски писта, при положение, че много добре се знае, че стената се пълни при определени положения и при определени условия. Второ, как ще се изведат към въпросния учебен плац начинаещите в зоната на Капатливец. И трето, искам да кажа, че 3/4 от присъстващите тук нямат идея за какво става въпрос в момента и какво гласуват. 3/4, казвам 3/4, защото... В момента нищо не се гласува. Обсъждат, казвам за обсъждане. Обсъжда се, нищо не се гласува. Даже не подозират за какво става въпрос, само си говорят и като плакьори ръкопляскат и освиркват. Мисля, че това е тема на по-специализирано обсъждане. Знам, че може би сега моите думи ще навлекат на нива на половината тук, защото са представители на организация, която е тясно свързана и има интереси за това нещо.
Но нашето становище на Сдружението на Витошките ски и сноуборд училища е било, и ако господин Бобев и господин Леков са го прочели, че ние сме за модернизирането на съоръженията и ние сме за един модерен, разумен проект и реализиране на тези неща. Но пак подчертавам, съобразен с много от даденостите и аз лично съм против подобно обсъждане. Благодаря. Това, което ние имаме предвид, когато говорим за организирането на пистите в района на страната, това е възможността върху трасетата, които се ползват и които в момента не са маркирани, да се направи необходимата маркировка, да се изгради необходимата система за изкуствено и технологично заснежаване, която да гарантира допълването на естествения сняг и ползването през целия сезон на утвърдени трасета, а не трасета, които се обработват в зависимост от състоянието на снежната покривка към определен момент. Това е новата станция за продължаването на Драгалевския лифт. Ние считаме, че той не може да спре на това място, на което спира в момента, а доставката на достъпа на туристите трябва да бъде именно в тази зона. В зоната, в която ще се реализират пешеходни и учебни занимания. Стойчо Белков, директор в Държавна агенция по горите. Нямам въпроси, но имам две бележки към възложителите на спорта. Първо, не е спазена процедурата по Закона за горите. Каза господин Леков, че се касае Държавен горски фонд публична собственост, което означава, че за да се възложи изработване на СПУП, трябва предварително да има съгласуване с собственика на земята. В случая Държавна агенция по горите. Това към възложителите, тази процедура трябва да се спази, което означава, че в Държавна агенция трябва да се представят скици, за да се види колко е площта с съответните становища и задания, за да може да се пристъпи към изработването на подробни устройства. Втората ми бележка е, че след като се касае за публична държавна собственост, промяната на предназначението, която следва да се направи по член 14 от Закона за горите, и тя ще бъде извършена от Министерския съвет, тъй като се отнася за публична собственост, но тя няма да промени собствеността, което означава, че и да бъде изключена територията от горския фонд, да стане урбанизирана територия, тя може да бъде подадена на частни инвеститори, за да може да се случи. Значи това ще е един проблем, който в бъдеще ще се появи и затова трябва да се мисли сега. Дали ще бъде концесия или нещо друго, но моята бележка е такава да се спази и процедурата по Закона за горите. Благодаря. Само за момент, понеже това, което казахте е важно, адвокат Петров ще направи коментар. На първо място не мога да приема твърдението, че съответно плановото задание за изработването на плана не е съгласувано от Държавната агенция по горите. Веднага след изработването на плановото задание и преди внасянето му за приемане от Столична община, съответно е съгласувано и респективно има писмо изходящ номер 271102 от 2008 година, подписва от председателя на Държавната агенция по горите господин Грубов, относно съгласуване на планово задание за изработване. Не съм казал, че не е съгласувано заданието. Значи с заданието, с скиците за определение на площта и становищата на нашите регионални структури, трябва да се поиска предварително съгласуване за промяна на предназначението и изработване на СПУП. Да. Тая процедура не е... Тя ще бъде извършена непосредствено след приключване на процедурата по екологична оценка. Тогава ще внесем изцяло абсолютно целият план, заедно с становището по екологичната оценка.